Говори Златен век. Здравейте, приятели! Намирам се пред Балм Хотел Медика, наречен, където ще извърша възстановителни процедури. Както споменах, ще ви покажа хотелът отвътре, тъй като е много интересен. Знаем, че това е свързано както с здравето, така и туризма, така че това е много важна част за нас. А все пак трябва да знаем, че в България сме на второ място в Европа по брой минерални извори и всеки един има различно въздействие на нашето тяло. Ето тук е фоайето. Персоналът е изключително любезен. Тук вече се движим в коридора. Един от коридорите има масажен кабинет, водолечение, както виждате. Тук е масажният кабинет, водолечение, басейн. И от тук вече ще тръгнем нагоре по стълбите. Изглежда малък, но е доста голям вътре. Има ресторант, физиотерапевтичен сектор. Ето тук показвам част от ресторанта, все пак да не притесняваме хората вътре. Тук реших да завия надясно, да ви покажа, че има и манипулационна, ако стане нужда, разбира се. Много важно. И разбира се, лекарски кабинет, където се преглеждат първо почиващите и им се назначават съответните процедури. Тук е сектор физиотерапия. Физиотерапевтите и хората, които работят на различните процедури тук. Както и фитнес зала. Ето тук ще я покажем. Но най-интересното е това, което ми привлече вниманието на пръв поглед и аквариума тук. Страхотно. Съответно тук има и детски кът, където децата могат да бъдат занимавани. Ето вижте, масички, играчки, столчета и много други неща. Така че, приятели, посещението наистина си заслужава. Най-важното тук можем да кажем, че са различните видове процедури, които допринасят за благоприятното въздействие на нашето тяло. А това е стаята. Ето виждате, влизаме вътре. Така, бани и туалетна. Всичко е заредено. Това е сапун. Всъщност това е сапунерка. Наистина много симпатична. Има също така и шампуанчета. Наистина
Много симпатично, да. Шкафове, както матрак, туалетна стая с кърпи, елмрежа, климатик, разтегателен диван. Ето, ще видим разтегателния диван. И разбира се, ето и хладилник.